книге Аполлона Скальковского «Болгарские колонии Бессарабского и Новороссийского края» написано: 29 сентября 1801 года итальянский капитан Мускули привез на русском корабле в Одессу 47 семей болгар-беженцев, всего 500 человек. В ответ на письмо генерала-губернатора Миклашевского о прибытии беженцев из Турции в январе следующего года Александр I издает указ о принятии самостоятельно прибывших болгар и греков и о их расселении на свободных землях, оказании им помощи и предоставлении им льгот на 10 лет, которые позволят беженцам стать на ноги и развиваться. Градоначальник Одессы Григорий Кирьяков определил место для расселения. Это долина вдоль реки Кошки, в 60 километров от Одессы. Государство выделяет беженцам кредиты, на которые они в Одессе покупают лошадей, телеги и сельскохозяйственный инвентарь. В феврале 1802 года караван отправляется к реке Кошки. Болгары выкапывают землянки, перекрывают крыши камышом и начинают обрабатывать полагающиеся каждой семье 60 десятин земли. 30 семей основывают село Большой Буйлык Благоево, а остальные – Малый Буйлык Свердлову. В Одесском архиве сохранились фамилии 20 семей, которые благоевцы увековечат на стеле в день юбилея. Самое удивительное, что до сих пор потомки сохранили древние фамильные имена. Например, семья Киран или Господинови, породнившаяся с семьей Грамматик в те времена, помнят по рассказам дедов Антона и Ксении Киран о тех страшных и трагических днях рабства 200-летней давности. Алексей Христофорович Прибильский вспоминает, как его предок получил свое фамильное имя здесь после прибытия, а Степанида Викторовна по материнской линии носила фамилию Кирьязовых. Дочь Мария, библиотекарша, тоже помнит по рассказам дедушки, когда болгары поселились на новой земле, женщины целый год носили черные одежды и пели жалобные песни. Летели годы. Землянки заменялись каменными домами. Через век земля стала колхозной, а теперь она снова возвращается хозяевам. Одно поколение сменяется другим, но имена и фамилии сохраняются и сегодня. Яни очень большая родословная. За 200 лет они потеряли свои родственные связи, но Степанида Петровна и Иван Григорьевич знают, что дедушка был основателем села. А у Степаниды и Яни девичья фамилия Ергиева. В конце села живут еще Яни, Николай Степанович и Рада Ильинична. И сколько их еще в Благоеве. Свою родословную помнят потомки фамилии Никола. Они и сегодня соблюдают уважение к старшим, хотя их и много, они часто общаются, встречаются. А вот Себовы, они те же самые Себеви, Шушулкови, Тодорови, Циркови, Вазови, Пенови. В этом столетнем доме собираются все. Грамматикови посватались к Кирьязовым и Прибильским, а древний род Волеви к Ивановым и Райковым. Это помнит Мария Георгиевна Волева. Иван Михайлович Иванов по уличному Калинкин. Он женился на украинке, которая с увлечением рассказывает, за какие качества полюбила болгар. Многие из благоевцев за эти 200 лет переселялись и даже создавали другие села, например, Куяльник, Куянлык, Буйлык, Петровка, Ульяновка, Шарова. Анатолий Коснаки живет в Одессе, а родился в Шарово. Его дедушка по материнской линии Николай Пизенциали 27 лет был председателем колхоза, а другой дедушка Антон Коснаки был главветврачом в том же колхозе. Сейчас в Шарово живут тетя Маня, а у тети Лены фамилия уже Чавдар. В Ивановке живет Степан Станков, уроженец Шарова, долгие годы проработавший председателем колхоза.
В Буйлаке проживают Демян Тодоров, Шушуков и Варвара Тодорова, по материнской линии Димитрова и Онголова, мэр Петровки Николай Афанасьевич Стайков и многие-многие другие. И все они помнят, что их прадеды, благоевцы, не забывают свой родной язык и традиции. Интересный народ благоевцы. Их предки, живя обособленно, так сватались между собой, что столько фамилий переплелось и слилось в одно. Можно сказать, что благоевцы все одна семья. Так и живут и готовятся к празднику. Село Благоево, Ивановски район, има 1750 жители. Някога е било голямо село, простиращо се на 10 км дължина, а е останало на 6. Какво е сега то? Разказва председателят на селския съвет Георги Яковлевич Никола. Георги Яковлевич, днеска виждате ли хубав дъжд? Проля, напои земята, значи ще има благоденствие на селото. Така как вървят нещата? Сега иска да благодаря, че госпожа Стоянова, че дойдохте в нашето село да правите филма за история за нашето село след 200 година. Вие довезахте много добър дъжд, много голямо спасибо, че сега нашите, значит, селските хора можат и да се изправят и градинките, и който има голями къща на слънчогледа, на царевица, този дъжд е много лесен и вовремя. В какво състояние намираме Благоево пред празника? Пред празника състояние Благоево не е такова лошо, колкото го казват и го разказват. Самото социалното положение селото не е лошо. Селото повече от половината е газифицирано. Половината село има водопроводи. Тоест хората имат възможност и животно да се напоят. Короче, тези социалните въпроси ги има. В нашето село има училище, общообразователно 11 класа, сега той ще е 12. Много внимание отделяме и на него. Директрисата Валентина Прокопиевна много професионален учител. И тя, значит, много прави, много тичи. Търси всичките работи да направи хубаво школата да выгледа и не да выгледа и да има знания. Тя се безпокои за това на есен да имаме учител по български език. Да, жената много работа прави. То всичко навлиза в социалната сфера на нашето село. Имаме детска градина. Там тоже директор на детска градина. Тя е преподавател и в школата, но там малко часи има. В основном тя се занимава детска градина. Тя е Ирина Виталина. Тя голям, добър специалист. Децата я обичат. И всичките отношения между сельския съвет и нашите подразделения, те у нас на ден са добри. Нищо такова. Какви проблеми имаме? Значит, проблеми имаме всичко связано с средствата. Да. Вие какъв бюджет имате? Местния бюджет. Местно самоуправление. Ама откъде идва бюджета? Къде идва? Значит, бюджета идва от размещение търговите тези всичките точки, земята им. Тя е хора, които взеха земята от социалната сфера и от земите на резерва на нашето село. Те тоже плащат налогове. И дето ви казах, това фирма Века, те всякой месец плащат за земята. И вот такива организации. Достатъчно ли? Ну, бывало достатъчно. Това месец не закъсняхме с зарплата на своя си щат и на детската градина, и на клуба. И там имаме и други още малки предприятия, там связано като школа юнател, или юнова техника, има там двама преподавателя. Това месец не малко закъсняхме зарплата, но сплатихме.
Сега мислим уже за юли. Да. От вашето село има толкова хубави личности и специалисти и хора заможни вече, излезли от село, които са в Одеса. Понякога те помагат ли на селото? Значит, в нашето село много хора има и знатни. И имахме и генерали, и полковники. И зараз има много бизнесмени, които работят и в Одеса, и в разни градове в нашата държава Украина. Конкретно до този празник, связан с 200-летие на нашето село, малко някой обращаваше внимание, но то беше создан оргкомитета и хората всичките са откликнали, казват, че оказват помощ. До днешния ден ни копийка никой не переведе, но така ще ви кажа, че Иван Ергев много помагаше и на школата, и на селския съвет. Значит, ние имаме там и автобус от неговата организация, който е нужно да готовим да возим децата. Когато е связано с някакъв празник, всички ветерани да ги изберем. Ние имаме автобус, това у нас стои закрием. Да не го бием всякой ден, значит, но когато трябва, то автобус не го използваме. По така и конкретно някакви голями пари, никакви пока няма. Районното началство обещава, че ще видят някакви средства да ремонтираме на Дом култура. Но ще видим, време още и имаме. Се надяваме, че всичките нашите те хора, които се манаха от село много години, които се занимават с хубава работа, имат пари, молим ги всичките да ни помогнат. Ние няма да ги опозорим. Да. Но вие сега какво правите за празника? Ние сега правим. Ние сега всяко председател селского света изпращаме покани и ги молим, който посилно може да окаже някаква помощ, нека оказва. Ние не можем да им кажем, че заплатяте 20-30 хиляди гривен. Който може, толкова нека не окаже помощ. На всичките председатели, викаха бивши колхози, сега частни предприятия, на тях всички ще ми изпратим. Естествено, вие ги каните и на празник? На празник и естествено те са наши комши, независимо от националност, украинци или какви са, те са, ние в един район живеем, работим, ние много всички се познаваме. А така и мероприятия. Тук ние така и средства нямаме, но мислим на някакви, които средства малки ще имаме, няма голями пари, ние ще почнем в Дом култури, малко фоето, малкото фое да му направим някакъв такъв косметически вид, хората да не се отбрасват. Ако има някакви пари, не за един месец ще направим много работи. Да. Настроението на хората в селото, какво е във връзка с предстоящия юбилей? Настроението с предстоящия юбилей, хората е много приподнято и високо. Вие ездихте с нас, вие видяхте в репортажите своите отношения хората до този празник. Большинство хората знае за този празник, го очакват този празник и че си мисля, много хората направиха тази година и своите ръца, и гробища направихме в нормално състояние. Много сме извезли всякакъв буклук, много сотни тони. Хората малко се разшевелиха. Че сега си мисля, след вашия приезд, вашата передача, хората се възбудят, се разгърдат и ще мисля, че някакви пари почват да постъпават. Да, и ще можете да организирате празника и ще дойдете много гости, очаквате ги, да. Ние ги очакваме много гости и искаме, всякой българин, всякой човек иска да е по-весело, да ти е драго, че ние не загубим, не забравяхме нашите прадеди, нашите предки. Нека те не се чуи не един на тях, че ние до днешния ден ги помним, ги знаем и искаме да направим така, което да не е по-лошо, чем другите хора и другите села. Благоево, Голям Боялък, се готви за 200 годишния юбилей и трепетно очаква близки и гости.
От Съветския съюз не. Ние тук там късне. Куда туда пойдем? То же самое. Сделать против боя. А тут же вроде как не так пошло ничего. Да, ну, попили, нормально себя чувствуешь, не перепил, нет? Немножко не доспал, немножко не до кухни, немножко... Они все закрыли класс.
Далеко. Хороший гость. Иначе и орех не пойдет. А ну команда, где команда? Надо чуть-чуть, вот где Иван Дмитриевич самый раз. А ну, Саша, подумай, как правильно, а? Да, дерево, конечно. Я сейчас посмотрю в свой объектив. Наталья, давай сюда. А? Что мы будем делать? И вашите брати и сестри. И кто гледам на вас, вие не са те фамилиите са еднакви с нас, вие мясте на нас, не мясаме на вас. Ние си един народ, не едни чувства знаеми, ние сме българи и ќе останем българи. Спасибо Бове во има тука. За българските песни и танци. Поздравителната програма, посветена на нашите гости от Украина, ще открият децата от танцов състав Боляровче. Част от тях бяха гости през миналата година в Украина за честването на 200 години Благоево. Момичетата от танцов състав Боляровче ще изпълнят танците Тракийски танц, Момина среща и Пролетни игри. Ръководител Петър Петров.
Rano era mila Marikobava stojanka, na bove da nosi Marigore na saide. Малко по-напред играчи от оркестъра. Че завардиха Мари претите пътеки, че я откраднаха Мари хубава стоянка. Где-то под рябинушкой парни ждут меня. Ой, рад меня рябинушкой поневезня. Ой, рябиня, рябинушка, что проснулась. Что?
Где Турция? Да, ну там еще Турция. Ты заметил, что... Намерихме могилата в лес Полтава. Това е 600 км от Одеса. Турнахме хубава сграда. Искаме да направим голям там събор и ще го направим това. И вашата пясна, българската нашата пясна народна, само и сърцето на Украината тоже я чуват и тоже я знаят по това нашо, то и всичко от славянско изглиза. Не може той това да се забрави. Искам да кажа, едно време у нас беше почти забранено да приказваш на свой език. Както беше, можеш да приказваш дома на български и в школата, на улицата на руски. Но нашите дядо, прадядо го съхраниха и го дадаха на нас. И ние всички на тях сме силно благодарни. Ние запазихме този език. Ние сме българи. Ние като видим тя пясни и тя танци, ние плачем от радост. Затова днеска искам силно да поблагодаря на тява момченца, които така се стараят. И аз попросих господин Христов тава касета да ми я даде, да ми я продаде, който ще да я направи, но аз искам да я дам на нашите селски хора, селски ученици. Те ми Иване, донеси място да се учим да свирим, да пеем и да танцуваме. Ние нямаме по кого да се учим. Аз се надявам, бо тя деца, дето днеска танцуваха и пяха, те са ученици на нашото села, на нашите ученици. Голяма благодарност на всички присъщи тук. Им желая здраве, късмет, добро в къщата и само благо желая за този титаническия труд, дето днеска ще го изпълнява журито. Жури знае, това е титанически труд. Искам да ви пожелая на вас да не се ошибете. Тук е силно тежко да приемаш някакви решения. Да бъдете здрави. Mai tu nu vei Bangladesh, Bangladesh tayo miro.
скъпи гости, брати и сестри, мили гости от Гърция, която стана люлка на една от най-големите цивилизации.